аз съм Най-Гейминг TV. Днес снимаме на World Cup. Ще ви покажа колко съм. Аз сте ви предлагам. Тук може би алфа версията. Не знам, много зарежа. Мене ме изкефа. Не знам за какво така правим. И тук някакви оферти ми прави, дето са много ефтини. За реални пари. Клеймвате си тук някакви неща. Аз съм... Тук има някакви голяма пича, да ми покефят. Сега касала ми се апгрейдва на 5 лева. Ето ми е базда. Се пробвам да атакувам някой. Ето, тук има някой. Чакама. Дет Арчер. Ма то тая не беше ли от моята, бе? Да, ще го пробвам. Ами, чакаме. Нещо ми изписа и не го видях. Дано нещо тя не ми направи, сега да не ме прецака. И почваме. Сега бавно по бавно ще му грифнем това. Всъщност той е доста силен. Според мен няма да го бия. Няма. Той е фулка, няма как. Сега искам само да му счупя стената. Трябва да се счупи стената. Защото като го атакувам другия втори път, ще го прецакам я. Дай, си. Мале. И да, той ме уби, хора. В смисъл, загубихме, много тъпо. Надявам се, той е силен, бе, няма как се. Ко? Ами няма го атакуваме втори път. Да видя само тук имаше нещо. Хора, 1 минута и самия касъл ще се дигне на 5 левел, което е хипер добре. В смисъл не хипер, ама е добре, много добре. За сега всичко ми е 4 левел. Той е силен, няма как. Трябва да се опна. Някакси трябва... Та... Са 4, 3, 2, 1 и... Само че... Готово. Браво. Тук нещо анлокнахме. Каса 5 лева. Cool. News Event Preview. Go first. Can work as a team. Okay. И сега кой искат ме? Time left. Аз как да го играя? Тук има някакви новини. Не знам какво е това. Няма го гледам сега. Имам 610 джемчета. Имам кристали.
Не знам за какво така, за какво така зарежда. Вау. Окей. Collect. Yes. Тук имаме нещо. Кой е той? Пак опава, не го познавам. Окей. 5 лева. Много добре. Аз самия съм 11 лева, което не е зле. Но което лева. Ох, тая арена, не аз знам каква има на 10 лева. Касъл се отключва. И това ще за клипа на мене. Аз нямам какво да ви покажа повече. До следващия път. Чао.